утро, успешни млади хора. Сега отиваме на папкаме и отиваме на парка. Така ли? Да, мамо ми каза. Само че аз съм на масаж в 11 и не знам дали точно така ще стане. Нали? Ми ходете си. Отиваме на закуска. Станахме преди малко и да им какво има. Не, сега ще не може. С това. С кое? Не, с това не може. Ядете ли, мами? Да, много неща ще ядем. Колко много? Какво ще ядеш? Малко филийки. Малко филейки? Аз не обичам печена. Еми, само печени са. Днес има само печени. Диета било. Шоколад. Те също. Има много неща за закуска. За всеки по нещо. Така че смятам, че е напълно достатъчно. Нали, Боби? Добре. За нея нищо няма. Само за нея няма, да, ама то така си и по принцип. Да не я стиснеш. В парка сме с Мишото и с Бобчето. Малко на разходка да го разгледаме. Тя Мишото вчера го е снимала. Абе, Какво? снимах го там. Какво? Снимах го в терасата. Ама така като говориш настрани, нали? Снимах го от терасата. Ама нали знаеш, че нищо не се чува? Тук е гадно, не искам да гледам. И какво не искаш да гледаш? Мишето има фобия от фигури. Гледа ли я? Как може да те гледа една фигура? Нямам никаква идея. То реално като погледнеш фигурата, всички те гледат, защото така е направено, ама има някакъв проблем с тия неща. На къде ще ходим? Ох, защо нямам очила, нищо не виждам. И аз нищо не виждам. Ето гледай какво става. Целият парк е с такива фигури, не съм го снимала. Какво има? Предполагам, че нещо значат. Какво значат? Ако някой иска да ходи да ги види, ясно. Това жената не е като човек. Нали? Какво толкова? Просто ми е гадно. Не разбирам кое ти е гадно. Ние, нашата стая е от тези тригълните ли е? Е, тея там. Е, там някъде май, а? Така мисля поне. Къде отиваме? На детската площадка. Айде. Размерите на хотела са впечатляващи. В интерес на истината. И това е външния басейн, който предполагам само лятото работи. Там има едно джакузи. Но по байтошово време, както обичам да си изказвам, социализма, това нещо сигурно е било мега грандиозно и голямо. Не съм питал, но така си мисля. Просто е огромен. Огромен. Гледайте се какво стана през. Не може да го обгърне камерата на едно. Гледай. Мега хотел, да. Определено. Ай, сега падни вътре. Ще паднеш и ще изчупиш нещо. Мама, ти си много готина. Анцук Дънково, яки е. Да, е кожено. Също. Виж бар. Барче има, да, е така. Так. Като ни викнат лятото пак, От басейна да си... ще го пробваме. Напитки. Аре, баболечка. Парка си го намира. Да, това е другата част на парка. Това е единственият хотел в... Да, не знам къде каза точно. Трябва да го проверим.
в който има парк Толкова голям парк, сигурно. към хотела, да, и може свободно, без да си гост на хотел, може да обикаляш парка и да си ходиш. Но пък в същото време от хотела си имаш парк. Чакай да видим, единствения в България ли? Какво? Не знам дали е в България или на Балканския полуостров, обаче парка наистина е много голям. Поддържа се, поне това, което виждаме. Това изисква супер много труд и средства да се поддържат тези всички скулптури, дървета, тревата най-малкото, което е и... Абе, много е яко. Значи ChatGPT какво ни казва, че хотелът е построен върху парк, директно в самия парк. Построен е края на 20 век, началото на 21, което ще рече, че не е точно по социалистическо време, а след социализма, нали, прехода. Балнео... По-балнео. Прочетох преди малко. Да, ползва се като цяло минералната вода в Хисаря е, нали, главното, което привлича хората да дойдат тук, но парка наистина е огромен, но там тръгнахме, че парка е мега парк, който е хубаво. Мен лично много ми харесва. Цяло Хисаря е много хубав град. Мишто от Пловдив затова така го хвали. Това е парк. Парка нали само с катерици и парзалки и луки. Какво? Дай ми една ръчичка. Дай и на тебе ръчичка. Искаш ли да те сготвя? Искаш да ходиш по алеята на салата? Да. Еми, ти ще си най-добър монтажист за 20... Айде и 7-та, не и 6-та, защото тя почна. Всъщност не мога да си монтажиш, защото аз монтирам. Чакай. Аз снимам, аз монтирам. Мише! Да. Е, Аз си идвам с теб, ще ти изкупим без мен. Да. Ей, представяш ли си да дойдеш с Борислава само двамата? Какво ще може да направиш? ами не знам. Пусни ми ръчичката да... Имаме проблем явно. Преборим. Да. Ушите. До сега момичетата бяха на опознавателен урок по цветя. Вероника обяснява на Борислава. Това било Великденче, не знам си какво. Изобщо не ни пука, че е Великденче или каквото и да е било. Е това там, което е. Не знам какво е. Кажи, тате. Изглежда точно като... Айде. Изглежда точно като лятна резиденция изглежда онова там. Къщички има, сигурно е коледен базар. Дай мени пейки, айде да седнем. Къде има къщички? Изглежда точно като лятна резиденция. Много яко. Така в паркчето, вътре да си почиваш лятото. Да си пиеш чай. Да си пиеш чай, кафенце. Да. Да си пиеш кафе, да пушиш цигари сутрин. Не. Хората едно време са пиели чай. Да бе, чай са пиели баба ти. Глупости. Кафето си се е пило, това... Тук да не мислиш, че... Как се казваше това кафе, дето бабичките едно време са го пиели? Помниш ли? Кое е кафе? От 2 пакетчета и вариш там. Не. Нямам никаква представа за какво. Леблебия. Леблебия ли? Не, бе. Искаме кафе. О, как се казваше това кафе едно време? Пак ще пита ChatGPT явно. На коя пейка ще седнем? На тая или на другата? Да, тате. С ръж се правеше. С ръж? Да. Не, И то не е имало кафе в на него. въздуха. Ами, само тонизира ли какво? Не знам Къде какво ще правя. седнем? Защото... Как ми отговори? Колко много на слънце пиете. Айде, там има една на слънце. Свързана както с римската история, така и с местни легенди. Това е минерален извор и стара обществена баня. Ще паднеш. Водата е топла и богата на минерали. Използва се за лечение.
Жената ни обясни вчера, че е лековита. Ама няма кой да я слуша. Значи това не е резиденция, както аз реших, а то просто никой не слуша, като някой ни обяснява. Жената вчера, която е менеджер на хотела, един от менеджерите на хотела, ни обясни точно това, че водата е лековита, така. И ние да, разбрахме. Ето как разбрахме. И сега ще ви покажа статистиките на... Не статистиките, а съдържанието. 46 градуса, Миша. 8,8 pH. Който го интересува, ще си го стопира да го види. Но да. Я измийте очите да видя. Я. О, тя наистина е топла. Стига. Значи това продължава да си е функционираща баня. Че това е много готино, бе. Тарикатска работа. Много яко. Наистина много готино. Не работи банята, прочетохме. Айде, тук сега ще. Поради авария, но все пак го има, функционира, което е... Сигурно е добре, да знам. Но изглежда много яко като постройка. Оставих момичетата и отивам на масажче и после ще разгледам випа малко. Да видим какво става. Аз обаче не знам на къде съм. Ще разгледам после другата част на спато, защото не допускат деца. И ще ходя да го видя за какво става въпрос. Обаче нямам никаква идея откъде трябваше да мина. Заклям се. Сега ще видя. Оп. Асансьора ми е тук. Така. Спа. Оцели го, бе. Значи масажа свърши. Това е велик човек. Просто ми разказа играта. Като нов съм. Прероден съм. Просто съм прероден. Няма какво да кажа. Много съм доволен. Просто искрени благодарности. Мъж, истински мъж. 2 метра, огромен, натиска. Всичко ми мина. Тук има някакви интересни работи. Ама аз не съм на тука, май. Много съм доволен, отивам да си видя момичетата. Къде са и да им какво ще правим. Рай. Друго нещо се сетих да кажа. Персонален. Не знам дали го казаха, ама са топ. Всички са много служливи. Сега жената, дето тук на рецепцията спато. Веднага викам, слезна до долу, тя е само да ти запава лампите. Просто няма какво да кажа повече. Всичко е 6. Здравей! Леко! Момичетата са с едно друго детенце там и с родителите му в детския кът. И реших да не ги притеснявам, излезах малко отвънка. Пуш пауза. Отивам да се къпа да се оправям и ще ходим да обядваме. То май само ядеме днеска. А не, имаше разходка малко. Много съм доволен, направо казвам ви, преродих се. Отиваме се да хапнеме и после ще спим, може би. Все пак сме на почивка и отиваме на басейнче с малкото. Доволен съм. Не можах да го хвана, ама този часовник работи и дзанти на кръгъл час. Което е интересно, често казвам. Всякакви хотели сме били, ама не съм виждал такова нещо. Само Куковица няма да излезне, ама чакам момичетата тук в лобито, че ми звъннаха, че и те ще се качат с мен. Ще ходя да се изкъпя. Казах ви там какво ще трябва да се. И така хареса ми часовника, има и пиано, между другото. Айде. Прасетата не се наядоха. Натисни 0. Да. Ама копчето. Копчето. Спиш ли? Пресо да си носи крема за лице. И мокрите кърпи. Срабъл. Обаче... С кой? С кой? Срабъл. Тя е брала strawberries. Тя е брала... Тя има потомство в Англия и да, ходи на
обмен там доста често. Бере strawberries и ходи ги raspberry. You know, I know. Ти ме даде. Пак ще сме си на тази маса, май. Най-хубавото е, че сме сами. Покажи джапанките. И други има. Имаш и други? Е, това е обедното меню. И най-интересното е, че от 10 манджи Борисова яде 8. И сега има казус с това какво ще яде. Искам да я видя. Изпада в екстаз. Така, поръчахме комплимент. Комплимент. Донесоха ни комплимент, не сме го поръчали. Но това вино е много хубаво. Препоръчвам. На всяка цена. Ми дадеш сега. Е, супа. Супичката е на лице. Хареса ми нещо, че са помислили. Искаш ли да сложим макдоносото в супата? Макдоноза не са го сложили, защото казаха, че доста от децата не обичат Макдоноз и не искат. Което палец нагоре, жената, която според мен е управител на ресторанта е 10 от 10. Обяснява, много е готина. Така говори, има интеракция, която на мен ми харесва. Момичетата сега да ядат. Аз ще хода на терасата да видя как е времето днес, нали? Както Мишто каза, че съм пристрастен. Да, пристрастен съм. Нали, Миши? Топла вода. Кой пие топла вода? Аз? Да не ме боли гърлото? Еми да. Чакай, мамо, стой само една секунда. Може ли малко телефона ти? Да. Тенцата са тук. Пърленката е тук. Тестваме шоколадов мус. С парченца портокал. Къде започваме? Къде да натисне? Гадно ли е какво? Да, бе. Чакаш да е гадно. Гледай какво са. По-внимателно. Не снимах пак. Трябва. Мога да имам в подел. Няма кога да имам. Сега сме далеч, много далеч. Къде си? Тук, Къде тук? в ресторанта. В ресторанта? Да. В ресторанта. Да. И сега ядох се. Ядох супа. Борислава покани половината рода да дойдат. Тя води телефонния разговор. Не. Ние се наядохме. Муса беше... Всичко в ресторанта е много вкусно, домашно приготвена храна, каза жената, че домашно си, че си ги приготвят те. И всичко е много вкусно. До сега, каквото сме яли, и с нощи вечерята, и сутринта закуската, и сега обяда, беше наистина много вкусен. Абсолютно. А десерта? Майко... Не сме хора, които ще ви кажат, че нещо не става, ако не става. защото сме много претенциозни. Изключително претенциозни и всичко не ни харесва. 90%. Даже в големите хотели, като ходим, повечето пъти си седим гладни или ядем пица и пържени картофи. Абсолютно. Няма да споменам имена. Илонка се казва, от Перник е. Но да, храната е божествена. Стига! А сега ще се отдадем на една заслужена почивка, защото свършиха на работа сутринта. Аз ходих на масаж, яли сме едно друго. Трябва да спим. Това е само това сме правили. Ходихме на разходка в парка. Ей, какво?
То не е малко. Трябваше сега да ходим в парка. Айде, отиваме да спим. Ще спиш ли, Боби? Само да си намажеш лицето с крем. Само да си направи скинкера. Борислава, просто скинкер навсякъде. В тоалетната, в ресторанта, в стаята, на басейна. Мише, мога да си събудиш панталоните, аз не те снимам, спокойно. Притеснявам се. 2 часа по-късно и една дрямка повече, всичко е 6 точки. 6 точки? Нали? Да. Ари. На здраве. Дремнахме. Чакаме Мишето да стане да ходим на басейн. Здрасти, Мише. Ще помахаш ли на камерата? Не. Не иска да помаха на камерата. Чакаме Мишето да ходим на басейн. Борислава няма търпение, от 15 минути вече дава зор. И така. По-добре е като се наспиш. Горе-долу. Горе-долу. Заповядайте, мадами. Ти няма да ходиш. Такова е. Въздушна завеса топла. Героите отиват на басейн. Вечеря. Няколко часа, една дрямка и какви ли не други работи. Даже не сме спали. Гледахме глава на Ицака и повече. Така ли беше? Спахме на обяд, леле, майко, боже, господи. Може ли да го задържиш малко, че ми пречи? Че нямам яки, аз си ходя с суичерите от танцузите. Само с тоножки не съм в дънки, иначе всичко е наред. Отиваме да ядем отново, защото... Това нищо друго не се показва. Защото това влог, освен да ядем, май друго не ни се получава. Ама така е на почивка. Щом толкова даваме за да ядем, значи храната е вкусна. Да, много е вкусно. И да се покажи. Много си сладка. После ще ходим ли на боулинг? Трябва да питаме как са нещата с боулинга. Да. Знаеш какво е боулинг? Да. Ще ходим ли? Да. Добре. Аз ще играя болник с тебе. Ще играеш с мене боулинг? Да. Добре, тата. Сега отиваме да видим какво стана вечер. Вечерята още по-калорична. Каламари пържени. Салатки. Боби, какво ще ядеш? Спагети. Или пуйка. Ами, що е най... Бе, какво става? Хляба не е мой. Но това тьопло какво е? Но не знам, много вкусно ми изглежда. Като цяло сме... Те са много така... Модерни, аз... Родопски каламари малко излиза. Понякога се надяваме така да се наслаждавам на сладоледа и аз. Или поне на нещо. Погледнете я. Тя го гледа с любов. Наглухтяхме се пак. Много се Гледай каква наядох хубава пъпка на имам, този гледай. път. Отиваме на боулинг. Да видим дали работи първо. Да. Ще ходиш ли да питаш на рецепцията дали работи боулинга? Да. Айде. Работи ли болника? Добре, работи, да. Работи. Добър вечер. Отиваш ли? Айде. Работи. Намерихме го. Какво ще правим сега? Сега си играем на болник. А ти можеш ли? Да, мога. Там ти стъпуваме. И как се играе? Една топка ти взима. Добре. Айде. Ай, чао. Поплясках Мишето на билярд, такова, на боулинг. Благодарение на дъщеря ти. Да, оправдание. Имаше 10 точки втората игра. Защо не игра ти с нея? На тебе да ти хвърля топките така. Оправдание, разбира се, но да, бих е много тежко, както на Уно с нощи. Да. И като цяло на всичко. Днеска наистина беше лъжа. М, Точките бяха 105 на 5 за мен. Глупости. Ти 105 точки никога не мога ми пишеш на мене. Признай си поне един път. Не мога да си призная, защото не е така.
Няма как да ми казваш, че не е така, предвид. Играта приключва безвременно. Да. Да, сигурно така е било и аз съм забравил нещо. Няма да игра повече теб на нищо. Ти си лъжец. Заместни има. Героите са уморени и нервни. Ето го единия герой. Тя е ядосана. Що си ядосана, бе, Боби? Не е ядосана. Добре. Ти още да спинкаш. Добро утро. Успешни млади хора. Су ти бил корема са. Ние станахме, оправяме се и отиваме да закусваме. Айде! Отиваме да закусваме, защото трябва да освободим днес стаята. Нали? А мама е на масаж от 11. И отиваме да папкаме, защото разбира се сме много гладни. Ти си много добра. Даде на котето да яде. Да, саламче. С мама. Приключи нашата работна екскурзия. Боби, покажи се тук. Спа хотел Хисар. Кажи здравейте. Искаме да благодарим на целия екип на хотела. Просто бяха прекрасни. Менеджер хотела, ресторант, процедури, всичко е топ. Много добри, много готини хора. Вече пътуваме към вкъщи. Надяваме се да ви е харесало тази наша мини екскурзийка. Може да се абонирате за нашия канал. Ще качваме доста повече, надявам се. Всеки път така казваш и после няма по една година. Но се връщам. Може да напишете отдолу какво искате да видите, понеже съм решил за тази година, която вече не остава много, да се постарая да имаме 10 месеца. 100 влога. Това са 10 влога на месец или 10 видеа на месец. Малко ли са? Едно от 100 е качено, 2 от 100 ще го гледате сега, така че надявам се и вие да ми помогнете да давате малко идеи, въпреки че аз имам някакви така доста зад няколко видеа, които надявам се да ви бъдат интересни. Ние пътуваме. Също, нали, ще заснемаме всичко. Ако някой друг хотел има интерес към нас, имейла ми го знаят. Повечето хора, ако не ми пишете налично в Instagram, в TikTok, няма значение. И така, прибираме ли се? Еми, прибираме се. Ай! Чао! Чао! Кажи.